Какво стана, маме? Кой е? This? Да. Oh, no. Какво, маме, искаш? С моята ръчичка, добре. Кое ще слагаме? Daddy. Това дядя ли е? Hmm? Добре. Добре. Daddy see, daddy see, Finger. daddy see the daddy. Fingers. Where are you? Here. Пей, маме, here. How do you do? Mommy? Мами, finger. Ох, трудно ми е така. Айде, добре. Чакай да махнем тези неща. Ни пречат. Айде. Си пеем ли? Айде. Мами, фингърс, мами. Айде, де. То падна. По цял ден пееш като те. Снимам не пееш. Хайде. Мами, фингърс. Мами, кой е това? Хайде. Mommy. Хайде да пеем. Мами, фингърс. Хайде, ави да пеем. Mommy see the mommy. With fingers. Where are you? Here. Here. How did you do? Baby, see, where are you? No, this. Добре. Here I am. Here I am. How do you do? Браво!